както каза мъжа Петко Зареко, герой да бъдем... Първо, аз съм гражданин на тази страна, но не подданник. Това. Второ, искам да задам само, казвам се между другото да се представя Красимир Симеонов, 71 годишен пенсионер. Сега, моите два въпроса са много основни, които никой фактор в тази държава не желае или не иска да отговори. Първият е, защо специално за София, която водата идва основно по гравитачен път от планината тук, се налага така това често вдигане на цената и... Това е първият въпрос, никой не отговаря на него. Вторият въпрос е, защо двойно се засича цената на водата? Един път през тока, помпите, които качват водата по етажите, към общата сметка на това стълбищното осветление и общите разходи за блока. Един път тук се заплаща цената на електрически ток и втори път през цената на самата вода. Това е просто недопустимо за една европейска държава. Очаквате ли някой да чуе вашите искания и настоявания? Еми, надявам се, и затова съм дошъл тук. Все пак малко или много в тази държава съм забелязал, че ако не се дигне вой, така наречено, нали, никой не обръща внимание на тези дребни камъчета. И то не са толкова дребни, защото всяко едно покачване на основно на цената на горива и така нататък, то повлича като лавина всички вид цени. И обикновеният гражданин е притиснат като в хармоника, дето ме на дума, менгеме. И няма къде да бърга, да бяга. Ако бях по-млад, отдавна да съм си дигнал чоколата, дето ме на дума. Но вече тук ми е предопределено да вегетирам до последния момент, образно казано. Заради това дойдох тези... Искам още веднъж, без да не се повтарям, на тези два въпроса някой фактор да ми отговори. Много настоявам. А как си обяснявате? Защо има толкова малко хора на протеста днес? Еми, от една страна си го обяснявам, защото това е работен ден. Да, малко или много, всеки има някакви работи. Ето, например, аз днес съм свободен, утре съм на работа. Аз съм от така наречените работещи бедни пенсионери, които, ако ги няма тези допълнителни суми, с тази пенсия от 177 лева за 28 годишен трудов стаж. Даже жена ми се майтапи, каза, на теб ти е предопределено до последно да бачкаш. Така че малко оптимизъм трябва да има, човек да не бъде тен. Но пък и не трябва да си затваря очите пред тия всичките нередности, които стават в държавата. Това е. Тъй като вече не ни останаха и специалисти.